MR2. MM2. Преведено Murder Mystery 2. Абе, дай. А? Моля. Три проклетата врата, бе! Добре, не. Моля. Брат, какво остава от тази тераса? Кога ще тръгваме? Искам да знам. Брат, аз как да излезна от тука? Брат, не мога да мърдам. Какво стана? Ще се върнем след чакай малко. Брат, дай ми да мърдам. Малко ми бъга играта, ще се върнем след малко. Почвам. Няма се пише в чата. Ей така. Старт. Исках да играя с моят най-добър приятел Александър. Добре. Така. Инвентори, ефект. Ай, хора. Аз съм трил и съм инсталирал играта, така че затова нямам. Брата, какво? Ко? О, Робокс. Не! Утре! Разби! Айде, но съм мърдър. Еба си твоята. Мисля, че ще песта за нещо. Аз мисля, че тази стая... Писате. Брат, та гръмна. Игра оставя да си... Тая игра не може да остави за 5... Не, ще отида на плажа, ако не, това ще ми... Брат, стани.
Брат! Взимам всичко. Брат, ще ти смажа мутрата! Пак победихме. Победихме. Ма стига сте коментирали, бе, кой... О, бе, боже, махни го туз. Така, мога ли да отида на парзалката и да се забавлявам като хората? Не. А сега мога. Аз съм готов! О, това беше много забавно. О, О. Взимай! Мали, убият се наблизо. О, секрет! That's a top secret! Oh my god! What? Give me it! Press open the door! Open it! Okay, I will escape. I don't know what is this, but... kinda... Мали! Това е стата на стотинките. Само стотинки и топчици. Блец. Damn it, you fucking... Who? No, please, fucking stand up, your mom. Weapons. Брат! Ефект. То ефектите са достатъчно. Мод. Ще оценява нашето представяне и поведение. За добри
Teddy bear. Брат. Не! Your mom is ugly. Брат. Кога ми я къде? Махай го ту с нещо. Аз мразя хората. What the f... О, тази карта я знам, Е, тук има едно място, където мога да се скрия. Това е тук. Охо! Как се качвам? Тук виждам ли се? Да, виждам се много ясно. Да. Run. What the fucking on? Okay, you're going too late. Ай, каква ще бъда? Невинен! Това не е гадото! Шипям. Ей, Букух, майсъл там. Така, благодаря. Брат, тази ба... Не. Брат, целия съм мокър. I think I'm safe here. Дори с те съм говорил на то с английски. Oh, fuck it, get out. О, тук е много бързо. No, I will never forgive you. Шишах се малко. Стана с играта ми и мога да спра да скачам. Той сега ще се премести. Къде ще отиде, много интересно. Може да е в вентилацията. Ето, чакаме два пъти сега силваме тая камера. Той се там и вече сега нека да можем почна камера. Започвате отново с тези глупа неща. Толкова много информация и я прочетох с толкова с коментар, не съм имаме толкова... не,
неща с играта ми, но абонирайте се за канала ми, ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала ми. А от мен, чао, не забравяйте да оставите един гигантски лайк. А от мен, чао, не забравяйте да коментирате каква игра да игра след това. А от мен, чао.